Здравейте, приятели! Отново е Тодор от Аглапюра. С някои от вас вече се познаваме. Сега се намираме пред нашия травопост, който е напълно реновиран. От EVN момчета направиха напълно ново оборудване. Тук зад мене виждате, че те в момента работят и това си е цяло събитие, защото 5 села останаха без ток, за да можем ние да се включим. Към момента, ето там е нашето производство, където ще отидем след малко, върви един кабел под земята, който е 250 кВт. Това, което момчетата правят, е да пуснат втори 250 кВт кабел за новото производство, това, което ние искаме да разширим, за което набираме инвестиция. Сега отиваме да ги видим какво правят. Ето вече се качи горе момчето, вършат си работата, не искаме да им се пречим, защото не разбираме много от ток. И както виждате, вече момчетата свършиха работа, включиха електричеството и сега отиваме вътре, за да видим какво се е случило. Вече се намираме пред производството. Както виждате, тротуарът е напълно вече завършен. Тези тръби, които са под земята, преди имаше просто изкопани шахти, вече са завързани. Тук върви тръба канализация и там има една шахта, където отходната вода се отвежда в тази шахта. Вече се намираме в производствената база. Тук виждате са материалите, които ще бъдат поставени по пода. Доколкото разбирам, полиуретанова смес или каквото е специално покритие. След това ще има специален вид боя, която ще хваща и към около 1 метър по стената ще върви цялото това нещо. Сега ще излезем навън да ви покажа склада. Вече нашия специалист беше на място да тестват машината. Имаме видео, което може да видите с нашите капачки, с нашите бутилки. Тестваха машината. Имаме видео, ще ви го покажа малко по-късно, ако искате. Сега излизаме навън, за да ви покажа какво направихме с склада ни, който предния път видяхте, работиха още момчетата. Сега вече е почти завършен, покрива. Остава да се направи и една стена тук отпред. И не забравяйте, очакваме вашите инвестиции за по-голямото производство. Това вече малкото тук го имаме. Голямото ще бъде зад този склад, където искаме да включим по-голямата ни машина. Така че не забравяйте, включете се като акционери.